Здравейте, BG Networking! Казвам се Мария и работя като координатор оценка на въздействието в Заедно в час. Преди време завърших социология и международни отношения в Браун и съм присъствала на предишни BG Networking събития. Днес съм тук, за да ви разкажа малко повече за Заедно в час. Знаете ли, че в България 41% от 15-годишните българи са функционално неграмотни? Това означава, че те не могат да прочитат един прост текст и да разберат съдържанието му. Това изречение е написано от петокласник в наша класна стая. Както може да видите сами, нивото на грамотност у нас наистина е много ниско. Освен това ниско ниво на грамотност, в момента в България социално-економическия статус на семейството ти определя до голяма степен успеха, който ще постигнеш през живота си. Тази липса на равен достъп до качествено образование има огромни последици за нашето общество, от икономическото ни развитие до качеството на демокрацията у нас. Затова Заедно в час има мисията да предостави равен достъп до качествено образование за всяко дете в България, независимо от произхода му. Постигаме тази мисия, като привличаме, обучаваме и подкрепяме млади лидери, които да станат учители в български училища с най-голяма нужда за период от 2 години. След двете години те остават дългосрочно ангажирани с мисията за равен достъп до качествено образование и я подпомагат като лидери в различни професионални сфери, които избират след като завършат програмата. Моделът вече е доказан. Заедно в час е част от международната мрежа Teach for All, в която членуват 26 организации по цял свят, които се борят за достъп до качествено образование в 5 континента. Teach for America, за която сигурно много от вас са чували, е също част от тази мрежа. Заедно в час постига резултати. В момента имаме 55 учителя, които достигат над 5000 ученици в страната. Те им помагат да постигнат успех в класната стая и в живота след нея. Какви резултати постигат нашите учители? Миналата година, в края на първия срок, 37% от учениците в нашите класни стаи имаха резултати 60% или по-ниски, което според нас е абсолютно незадоволително. Само за един срок, до края на втория срок миналата година, нашите учители успяха да смъкнат този процент почти на половина, до само 22%. И сега, двама от нашите учители, Ели и Гери, ще ви разкажат с няколко думи за опита си в класната стая. Като всички нас, те са живяли в Щатите и може би дори някои от вас ги познават. Здравейте, BG Networking, казвам се Елена Статева. Завършила съм Рамото коледж в Щатите, в щата Нью-Джерси и в момента съм учител Заедно в час. Това е моята втора година. Преподавам английски език в София на 8 и 9 клас. Здравейте, BG Networking. Аз съм Гергана Караджова и съм завършила в Монхолио коледж в Масачузетс. Това е моята първа година като учител и аз като еле преподавам в Софийска професионална гимназия по електротехника Джонатан Асов. На един прекрасен 8-ми клас и на един 11-ти клас, който още не знае колко е прекрасен. Защо аз станах учител на Заедно в час? Защото имах опит в тази сфера образованието, в Щатите, в чужбина като цяло и там доставаше още тогава много голямо удоволствие. Когато разбрах, че има такава възможност да преподавам в България, да се уча в тази кауза специално в България и то в такава организация, която има международния опит, която има такава професионална всъщност база, която наистина се гради на години опит. Разбрах, че наистина това е момента, в който аз мога спокойно да се върна в една такава сигурна, защитена среда, каквато е моя екип. И съответно тук да започна наистина да дам това, което аз съм научила в Щатите, защото прекарах доста години навън, в които усещам, че научих много неща, но точно това е момент, в който мога наистина да се върна тук и да помогна на тези деца, които са нямали тази възможност, която аз имам в момента. За мен решението да се върна в България беше определено неясното решение, отне доста време да се реша, защото знаех определено, че искам да се върна в България, исках да видя България като възрастен човек, защото заминавайки на 19 години имаше една съвсем различна перспектива. Исках да се върна с една обществено полезна кауза, защото чувствам, че образованието навън ми даде много и е дошъл момент, в който аз искам да започна да давам. Но определено имаше страх от неизвестността, от това дали ще има структура, в която аз ще мога да се впиша. И Заедно в час беше на среща да говоря за всички тези страхове, за всичките ми опасения и те определено бяха
един от решаващите моменти в моето решение да се върна. И в крайна сметка моето участие в заедно в час е една идеална, перфектна точка между това, което аз съм правила като образование, между това, което аз искам да правя в моето бъдещо професионално развитие и между желанието да видя дали мога да го правя в България. Образованието е един изключително смислен начин да помогнем за развитието на нашето общество. Ние, които сме имали възможността да получим качествено образование в чужбина и добър професионален опит, можем да преценим особено добре колко е важно едно добро образование и как то може да променя животи и дори общества. Ние, които имаме опит в чужбина, може да вземем най-хубавото от там и да го използваме, за да развием нашето общество. В момента Заедно в час търси своята трета кохорта учители. Всеки, който се интересува, може да кандидатства на нашия сайт заедновчас.bg. Следващия крайен срок е 15 ноември. Ако не може да се справите до този срок, може да следите нашата Facebook страница с следващите срокове и повече информация за кандидатстване. Ако ще се прибирате в България, може да дойдете да ни видите в нашия офис на 21 декември от 3 часа. Тогава ще имаме събитие за българи, които живеят в чужбина и ще може да се запознаете с нашия екип и да научите повече за нас. И последно, като един от вас, който преди време също беше на BG Networking събитието в Бостън, искам да ви уверя, че Заедно в час наистина е един добър избор. Ако искате да поговорите с мен или имате каквито и да е въпроси, може да се свържете с мен на имейла ми или чрез Руслан.